Здравейте, твичери! Днес на гости ни е най-добрият рибар сред борците и най-добрият борец сред рибарите. Мишо, аз приятно ми е. С тебе се запознахме тук в магазина. Преди това знаех, че си станал шампион по борба. Да. Еми дълго чакано беше. Доста време все нещо ме спираше към финала. Винаги нещо малко не ми достигаше, за да покоря европейския връх. Да. А добре да почнем по-скоро от началото ти. Как си, кой те запали по борбата? В принцип в четвърти клас бях мъничък и си играх с децата навънка. Един приятел ме попита, можеш ли да дойдеш с мен до залата по борба? И аз му казах, разбира се, ще да, стъп, ма какво е това? Вика, ваше виж много. А ти най-дребни от всички? Аз бях много хърбавич, такъв мъничък. Сядно тичахме навънка, скачахме, лудо дете бях. Да. Обаче отидох в залата по борба и видях как хвърлят, децата се хвърлят един друг и почна да става интересно и треньора вика, искаш ли Да пробваш. Да. Аз на всичко, което правиха момчетата, които тренират, аз също го направих, без да съм тренирал. Треньора каза, виж сега, ти си роден за шампион. Вика, ти си роден за шампион. Това ти го е казал на първата тренировка. Първата ми тренировка, треньорът, по който ме откри, ми каза, ти си роден за шампион. И аз, нали, съм четвърти клас дете, на мен ми се играе навънка, не ми се кой да тренирам залата. Да те бъртат в тепих. Абсолютно. Обаче отидох на една-две тренировки, но повече ми се играеше навънка, отколкото е хубав в залата. И не ми беше много приятно в залата. Да. И имаше едно състезание, две седмици, мисля, че преди, след като се записах на борба, имаше състезание и то пак в Дупница. Отидох и се пуснах просто така. А ти така. Си от Дупница. Аз съм от Дупница, да. Пуснах се на това състезание и станах трети. На първото ми сега станах трети и взех медал. А колко време си тренирал? Две седмици. И взимаш медал? Да, трети. Стига. И тогава се запали чувството, нали, да искам да стана шампион. И почнах да тренирам... Деца, вика, усетил си тогава вкуса на победа. Абсолютно. И почнах да тренирам много по-сериозно. Отидох в Левски. Треньорите ме харесаха, взеха ме и почнах да тренирам. И даже първите ми състезания за Левски не се представях много добре, защото момчета вече беха доста подготвени, но след... Те си били на професионално ниво. Да, те тренират в лагерни обстановки, нали, на пълен пансион, на закуска, обед, вечера, тренировки, училище, всичко. Да. Докато аз тренирах в Дупница, когато мога и когато ми се ходи, това не беше много често. Но когато отидох в Левски, започнах да тренирам по-често и, нали, по-правилно и успехите почнаха да идват. Почнах да надвивам всички в категорията и изведнъж борбата ми стана начин на живот. Да, обаче виж колко интересно, ако не си бил отишъл като малък с този твой приятел до залата да ги разхвърляш тогава. Абсолютно. Въобще, може би нямаше да разбереш за този потенциал и за какво всъщност си роден. По принцип обичам всякакви спортове, да. Особено екстремни, всичко екстремно ме влече. И каквото колела карам, всичко екстремно, сноуборди, всичко обичам. Мотори дори карам, но сега съм забавил малко с моторите, продал съм мотори, няма мотори, защото все пак преди олимпийски игри такива, гледам да избягвам такива неща, но изведнъж се запалих. Не знам как се случи, просто се случи. Представяш си колко е такива имат талантливи деца, които изобщо не разбират потенциала си, ако не опитат в ранна възраст, може би абсолютно. Е добре да опитат. Аз опитвах всякакви спортове. Какво ли не съм се записвал? Футбол, дори брейк играех. Да. Какво ли не съм се записвал, но ми умръзваше бързо. Примерно един месец, два месеца и ми умръзваше. Но в борбата, като взех първия ми медал и доста се запалих и оттам вече ми стана начин на живот. До ден днешен не съм си тренираш. Да. Добре, аз за европейското ти колко пъти се явявал на такива? Значи на 2014 година за първи път участвах на европейско първенство. И тогава това беше на кадети. Тогава е 2014 година. Ти тогава на колко си бил? Ами на 16-17. Кой набор си? 9-7. И тогава... 13 години разлика има. Да. Ако не знаеш, аз съм 8-4. Не ти личат. Дали? Да. Като се обръсна съвсем. И на първото ми европейско първенство бях доста подготвен и станах европейски шампион на кадети. Да. 2014 година, а то беше и квалификация за олимпийски игри, но на младежи. Mm-hmm. Младежки олимпийски игри. И тогава взех квотата за олимпийски игри за младежи. Тогава същата година станах и втори на олимпиада на младежи. В Китай.
След това си счупих крака, имах доста тежък период, защото на един баскетбол, както играем в залата баскетбол, коша беше закачен на стената. Да. И аз да се правя на Майкъл Джордан, стъпвам на стената и забивам в коша. Обаче такава засилка съм направил от единия край на залата до другия, защото ние сме борци, не тупкаме с топка. Да. Хващаш топката и тичаш, защото те скопчават и те хвърлят на врата направо и лошо. Да. Не трябва да те хващат. А вие си играете някакъв баш си баскетбол. Борчески баскетбол. И съм нещо средно между ръгби и баскетбол. Ръгби с кошове. Ръгби с кошове. Абсолютно. И стъпвам на стената, чух изпукване и се ударих в стената, обаче падам с топката. Да. И в този момент виждам, усещам някаква болка, нали, лека, но не знам какво се случва. Mm-hmm. Тръгвам да ставам и видях кака вече беше на две щупен, излезе ни коста, беше отвратително, да. И 6 дни в болница, а това се случи 8 дни преди световното първенство. И не участвах в световното, го гледах от Пирогов. Това сигурно е било кофти. Аз много, се готвил. Много тежко, аз бях в много добра форма тогава, да. Се чувствах много добре. Но, ето, шанс. Примерно си бил подготвен и се чувствал, че можеш да станеш примерно втори, трети. Първи се чувствам. Първи? Чувствал съм се... Да, ще ги изведеш. Да. Ти не трябва да отидеш с нагласата, че нали, можеш да си втори и трети. Ти трябва винаги с нагласата за първо място. Трябва винаги с нагласата за първо място. Пък каквото стане този отгоре, който е решил, това е, защото... Виж, това е интересно. Винаги тръгваш с нагласата да си номер едно. Ти трябва и да даваш всичко от себе си. Да. Иначе не става. Мисъл, ако имаш майндсета на загубеш, че си на трето. Ще загубиш 100%. Нали? Трябва винаги да се стремиш да гледаш какво не ти е достигнало и да го поправяш, за да можеш също и в риболова. Да. Отивам и съм капо и си мисля, защо съм капо, какво стана днеска, какво е било времето, какви риби. Първите ми 8 пъти, когато се запалих, бяха капо. Първите ти ми как се запали по риболова? Много случайно беше. И по спининг риболова по това. Ние сме на скара бяхме в гората. И имаше една много малка планинска рекичка, много готина и си изстудявахме безалкохолните и нали, дини и такова, си изстудяваме в рекичката. И един мой приятел си носи винаги въдицата в него. Той обича стервов риболов. Да. И както сме си в планината нали, на скара, студиме си безалкохолните и той вика, тук има пастъри. Викам в тази река, той е 20 см голям, да, абсурдно ви тътварил. Аз тогава въобще не разбирам от рибов, нямам никога сега с една бяла тениска, дънки. Като мен, аз така си хода за риба. Да. И бели кецове си. Никаква представа нямам, че пастървата трябва нали, да си по-далече, да не видиш много шум, нали, всяка риба си има... Особеност. И той застанал, клекнал зад един храс и хвърля в едно, така едно хубаво вирче имаш и хвърля блесничката да ми покаже, че има риба. Да. Съм заставал така над него, с бялата тениска, викам, е, какво е тук, мислиш, че има риба ли, бе, брат? Той само ме поглежда, махай се от тук, с тази тениска. Аз викам, той човек не е добре. Какво ми говори, викам, какви са тия тениски, ме? Мърдам се 2 метра по-назад и мълча. Нята един път, два пъти, три пъти, нищо. И изведнъж удря една пастъричка, но хубава за реката си, беше добра пастъричка. И като я извади, не мога повярвам така красива риба, като бях. И тогава ми се запали чувството нали, да искам това аз... Не си убил нито на стръв, нито директно на спининг. Може би като съм бил малък с баща ми съм ходил за мрени, за нищо друго. Да. И изведнъж викам, това е много яко. Той вика, аз с мене, други път ще вода с мене. Да. Викам, айде отивам. И даде ми една въдица негова, даде ми една блесничка. Някаква обикновена беше блесничка сива и това беше нищо друго. Нито съм взимал екипировка, нищо. Отиваме, мятаме, нищо. Той хваща, аз нищо не хваща. Бати тъпата работа, не мога, това не мога да е готвен. Какво ма готвен аз да той лови, аз нищо не хваща. И викам, добре беше, опитам бе. Купих си една въдица, примерно от някаква ефтина 40 лева, с макаричка 20 лева. То въртиш, едва въртеше, ама купил съм бакон 0,22, примерно, той едва вървеше по водачите. Аз стивам за пастъра, примерно за кефал. Аз къде нищо да разбирам. Нищо общо да. Купувам някакви блеснички, воблери, каквото намеря от магазините там при нас, нали, риболовните. Да. Каквото намеря, взимам някакви ефтини таки и тръгвам. Първите 8 пъти капо. Отивам на река, която примерно няма пастърви и кефали, аз хвърлям за пастърва, то няма пастърва там. Обаче аз къде я знам? И почнах да гледам клипове в YouTube, как
И така случайно попаднах на канала и почнах да гледам клипове. И какво попадаш на канала и гледаш, вика на мен Шон Николе, той ги лови по средата на града, вика в центъра София. Да, какво става? Защото точно преди 3-4 години точно тия клипове си си гледа за пастъри. Абсолютно, и аз си викам, как му всички ловат, аз не мога фана. Отидох, взех някакви примамки, сега не помня какви са били, той е било отдавна. Взех някаква блесничка, отидох на най-близката река, която беше до Дупница. И почнах да върта, нищо. 7-8 пъти така и вече... Ама не си се отказвам. Вече почва да се отчавам, викам, да. Това не е нормално, аз 7 пъти. И даже взех една въдица, един телескоп мисля, че беше. Сложих един бел червей и викам, еса шалова, каквото имаш фан. Да. Мята, напувка, на каквото, нищо. Да. Викам, това не е за мен сигурно, какво да направя. Но, изведнъж както си върта блесничката и страшен удар и шеше ми вземе въдицата от ръката, да. То кефал той. Да. Това и от тогава почнах вече да разбирам. Гледам клипове, бавна проводка, бърза проводка, да. Фурокарбон и какво и да. И почвам да купувам фурокарбон, почвам карабинки по-малки, веднага по-хубава въдица, по-хубава макара. Плетено вълкно почна да слава. Викаш обаче, тоя клена като те удари, от това ти е било началото, но, адреналин. Тогава вече усетих какво е, нали, да хванеш, да излъжеш рибата. Да, аз на нещо изкуствено. Аз затова харесвам повече спининг риболов, отколкото риболова на стръв, защото все пак стръвта е естествена, това да. Е храна на рибата. Ясно, че ще я вземе. Да, но когато единственото, което правиш, е чакаш да видиш плувката, нали? Да. Докато на спининга ти трябва да преш с въдицата, игра да, на дори на силикон, на каквото и да било, да излъжиш рибата. Излъжиш ли, ето това е интересното. Аз затова го правя, защото ми достава удоволствие. Ама тук пак има този елемент, защото ти седем, аз познавам хора, които са спинингисти отдавна и ако врътнат 8 капота се отказват от риболова и примерно 5 месеца не лъд стават геймари и ткоти, пак спортната злоба и портния гъс. Абсолютно, да. Няма не си се отказва. Не трябва да се отказваш никога. точно. Да знаеш, не трябва да се отказвате никога. Без значение с какво се захваща. Абсолютно, трябва да поне до край. И това е. Почнах, нали, лека по лека с моя приятел ходиме с Симо, ходиме, нали, на пастърви ме водеше и аз почнах да лова много кефали, защото при нас точно от блока ми е на 15 минути има рекичка, в която има много кефали. Да. И почнах да си хода много често за кефал, почнах да лова и всеки път почнах поне една риба, две риби. И изведнъж почнаха все повече да стават и то ти става все по-интересно. И почнах да практикувам, нали, спининг риболов с абсолютно всякакви хищни риби, каквито... Трябва да ме водиш на тази... Стрит фишинг ръкичка, засъм. Е, сега като ги разрешат на първи. Да. И по принцип гледам, нали, кога е вечер ли кълве, сутрин ли повече, но съм забелязал, че на определени реки има съвсем различно поведение, всяка риба. Да, да. Е много по-различно поведението. Примерно на река Дупница, кълве примерно вечер повече на сива блесна, пък примерно тук в София кълве на златиста да. И сутрин. Това е хубаво, защото той спинингът си е, трябва да вкарваш мисъл. Това е спорт, който трябва да се вкарва мисъл да. И да кога, какво да си правиш изводите, защото отиват, мятат. Тук не кълве, 2 часа събират въдица си тръгва. Ма ти мяташ в нищото, бе, човек. Това да. Е все едно, тая стая да огасиме светлината си и си им патлак да застреля мухата. Същото и така, отиеш на огромни язовири, просто мяташ някъде, няма как да ти случи неща. И аз преди да хвана повече костури, отивам на... Никога не бях ловил костури. Да. Пак гледах клипове. Панчарел си. Точно така. Да. Я бе, гледам, хвърляте и постоянно аванси, върти. Викаш като на филм. Пати, колко готино. Взимам един силикон фиш, си взех тогава, мисля, че какица. Да. Това ми беше първия силикон. Мятам нищо. Ти си взел от скъпото. Веднага, първото, което видях, това беше. Мятам нищо. Първи път нищо не хвана, защото на този силикон, викам, този силикон не лови. Викам, тия клипове не. Това не е истина. Викам, какво става? Мърдам се 5 метра. Там и мятам примерно в другата посока. Почва едно. Второ, трето, четвърто и вече почват калванета едно след друго и си му фанах 10-15 костурчета. Такива прозрачни, обаче да. Риби. Да. Си викам, я виж как си работи при мамката, а проблемът бил в мен. Зад въдичното устройство. Обикновено 90% да. Е така. И започнах, нали, по-често да хода, да обикалям самия язовир и примерно съм имал пъти, в които съм обикалял примерно
5 км съм ходил и без риба, а пък друг път заставам на едно място и ги убиваш. Да. То това е интересното на риболова, че никога не знаеш какво те очаква. Какво ще ти удари, да. Абсолютно. Както е това видео, което ми показваш и ми го пратиш, за да го покажем на хората, те си хванат. Това е абсолютен рекорден костур. В смисъл, златен медал за костур си от всякъде за България. Това ми е третия такъв костур, който хващам на същия язовир. Той на да. Язовира се слави с много големи костури. Но пък са трудни рибите, което това е много интересно. Да, но са, хората се броят на пръсти, които са хващали с тия размери костури. Ами случвало ми се с колега риболовец, който е на стръв лови, да. Костурчета. И заставам до него и го питам, нали, може ли да застана на риболовец, да. Да си мятам тук, аз да. Без това съм на изкуствени примамки. Той си ги е почнал едно след друго, ама да. Не ги спира и напълнил един живарник такъв и после да си го снима, нали, човека и ама не спира един след да. Друг, един след друг. Обаче от тия древните. Да, е такива прозрачни. Тук там излезеше някое добро костурче. Аз мятам с силиконовата приманка, мятам. Бре, нищо бе, нито един удар няма. И викам, добре, дай да ги потърса по-бавно, приемо ще сме на проводката и ги пускам вече на дъното и когато падне, нали, на дъното силикона, усещам лекичко. Годигам и чакам, примерно една, две, три секунди. Пак така, много да. Бавна проводка. Нищо. Намазах го с атрактант, фърнам пак и нещо се заговарям с човека и изведнъж само нещо ми взима на примамката. Засичам. Първи момент не се дърпа. Викам си, имам закачка. Правя един оборот на макарата и това като почна да развърта едни аванси. Е такъв костур, примерно 40, пак 44 см да. Си беше нещо такова. Човека не мога повярва. Едва му го извадихме, аз бях с един фурокарбон много тънък. А той не е виждал такъв. Той човек лошо му стана с един кеп. Дълъг, добре, че беше човека с кепа, кепна ми го. Снимахме рибата. Единият тежи колкото всичките негови живарника. И тогава разбрах също, че понякога си трябва и късмет. И сега не е независимо на каква примамка ловиш, нали. Трябва си малко късмет да имаш и се случват нещата. Факт. Много са факторите, но и късмета е един от тях. Абсолютно, да. Да отзелиш точното време на точното място и да си там. Ами, този път, когато хванах костура, бяхме отишли с един приятел за штук. С друг мой приятел, който е пак... Да, е този големия костур. А ние на предишния ден се видяхме с тебе да. В магазина. Ти ми се похвали, показа ми го този костур, да. Че това ти е рекорда. Аз ти казах, че аз такъв костур не съм хващал. Аз съм хващал 41 см, ти ми показа 44. Да. И на следващия и ден... Да, аз тръгнах за штука, взех един силикон само за штука. Цялата штука. Да. Викам, да пробваме поне штуки сега, нали, забранени да. Са костурите, да пробваме штуките. И си мятам с 10-35 въдица за штука с флуорокарбон 0,50. Той едва му плъваше линията. Да. 5 грама глава мисля, че беше. Аз не усещах въобще силикона на бъдицата. Даже бъдицата. Може би взе и тогава и по-тежка глава. Да, може би 7,5 даже да. Беше. И мисля, че може и по-голяма да беше куката, защото нямаше в наличност. Да, нямаше. Нямаше 3 нули, намерихме 4 нули на мамката. Ето била и късметлиска. Да. И си върта за штука, върта си. Той мяташе на фиш, мисля, че мяташе двойка. Нищо. Аз си върта с тази примамка, изведнъж нещо на постоянна проводка, се едно, нали, за штука. Понякога забавям, забързам. Да. Абе, импровизирам, както какво стане това. Изведнъж ме удря това нещо и викам, о, каква хубава штука хващам. И почва рънува аванси, стегам аванса, викам, еба, да, само да не скъсам. Викам, да не преяде. Защото съм с 0,50, фуро, обаче да. Ако е хубава риба, ще преяде. Абсолютно. И кило и половина пак ще преяде. И като видях само вече на 1 метър от мен и прозрачна вода, като видях, че е костър. Аз това е половин метър риба. По дънки, с бели маратонки. Класика, така си хой за риба. Абсолютно. Така си хой за риба. Иначе няма да хванат. Никога не трябва да взимаш кепа с теб, защото нищо не фащаш. Взема кепа, викам, подготвен съм за рибите. Да. Отивам, нищо. Викаш, белите кеца, дънките, кълбе. Не взимам души, гъщеризони, капо. Да не скъса, че съм флуорокарбон, брат. Взимаме за аквариума. Ще изкарам така, брат, защото не мога да контролирам, брат. Ето я. Това е костур, бе, брат! Това е костур, бе, брат! Брат, това е костур, бе! Брат, дени! Ела! Брат! Дени, бе, човек! Гледай на кво, ела! На пайк! Снимай! 10 см! Мамо! На другия ден отивам с гъщеризона
Отивам, взех още при мамки, какво ли не. Капо? Капо? Задължително. На другия ден капо бех. Абсолютно. Но... А, приемо, а усещането като го сравниш то, защото те видях, че и ти си емоционален рибар като мене. Много. Бията адреналина много, особено. Аз напомня, какво съм говорил, после гледам клипа и се смея. Той ми се смее, много приятел. Аз мале костур, костур, ама тук, виж така, рио няма. Да, това ще го видим, да видим, ти ще ми го пратиш напред. Да, задължително. А какво е усещането като взе купата? Тогава какво е усещането? Аз за рибата ще те разбера, някои от хората, които ни гледат, ще те разберат, обаче за... Чувството е съвсем различно. За европейския шампион никой няма да те разбере. Когато за европейски шампион тренираш страшно много дълго време и се лишаваш от много неща, постоянно си по лагери, много рядко се прибираш вкъщи, семейството не виждаш много често. Yeah. Това е много голяма трудност, но пък аз съм го избрал все пак и това ми е начин на живот. Няма как, аз имам мечти и трябва да ги гониш до край. Да. И независимо колко е трудно, ти не трябва да се отказваш никога, защото живота винаги ти поставя трудности, независимо какво, дали си борец, дали си спортист, каквото и да работиш, каквото и да правиш, винаги живота ти поставя трудности и не трябва да се отказваш, а трябва да гониш мечтици до край, защото един ден твоята мечти може да се превърне в реалност. И... Не можеш да опишеш чувството. Всеки, примерно, всеки един журналист ме пита какво беше чувството, като се качи на стълбичката. И как да обясня, аз тренирал съм 10 години за това нещо, 15 години съм тренирал за това нещо и изведнъж целият този труд, всяка спънка, контузия, която съм имал по пътя и съм си казвал, нали, сега трябва да превъзмогна болката, трябва да още малко да дам от себе си на тренировката, за да може да случи това на състезанието. И когато се качиш на стълбичката и чуеш химна и видиш знамето над всичките знамена, не мога да ти опиша колко горд се чувстваш и като знам, че всички българи като гледат това нещо и повечето, които са емоционални, нали, ще се разплачат от това нещо ти и то те кара да се разплачеш от радост, че си постигнал нещо такова и мисля, че си заслужава всяко едно решение и всяко едно усилие си заслужава. Да. Тогава в рибарските групи, навсякъде те споделихме, бяхме много горди с те. Аз шампион спинингист. Абсолютно. А самите журналистите като те питат какво се чувстваш на стълбичката, все едно ти случайно си се разходил оттам и си се покачил без да искаш. Няма как да обясниш какво чувство. Това трябва да се изпита, но не можеш да сравни с нито едно друго чувство. Каквото и да направиш друго, не можеш да го сравниш с това чувство да станеш шампион в даден вид спорт. Какъвто и да било спорт, нали? Когато си тренирал страшно много и се качиш на стълбичката на почна, на първо място, знаеш, че си над всички в категорията и не може да го пишеш. В Европа. Да. Най-големия в Европа. За годината, защото всяка година. За година, всяка година, добре за година. За 2020. Да, за годината обаче най-големия в Европа. Да. Да се надяваме да се видим тук и като станеш и в света най-голем. Дай Боже, септември месец има световно първенство и всички ще сме с тебе. И даже преди европейски и световни първенства обичам да ходя на риболов, защото се разпускам. И преди когато съм напрегнат в залата и тренирам и нали, постоянно е напрежение и преди състезания и гледам да не мисля, обичам планината много. И обичам да се разхождам сред природата и отивам на риболов. Примерно, за един час, за два часа, когато имам свободно време, даже на лагери си носа въдицата, събота, неделя, когато няма тренировки. Това те разтовара, мага ти и всичкото напред. Забравяш всичко, друга реално се отиваш за малко. Виждам си реката или язовира, каквото е... И се изключваш. Уникално. Факт, това много малко хора могат да го разберат. Те повечето, нали, защото сега предполагам, че ни гледат и хора, които не са рибари, си го представят, нали, някакъв дядо с кофа си губи времето и гледат така като... Малумен в една пул. Въпреки, че на спининг риболов аз съм правил по 25 000 крачки. Аз съм правил повече от тренировка. Нашия спорт е повече от тренировка, особено. И толкова замятана съм правил с ръката и приемал особено като със штукарката, като съм то на болят ръце. И ви запластирвате морските тюлени. Едно от упражненията им е във водата и срещу течението. А ти това го минаваш по 10 км срещу течението и изобщо не го усещаш, защото търсиш риба. А те умират, тюлените умират в това. Обаче ти имаш цел и заради това. Смазал съм от тренировка даже, обаче вчера съм хванал риба и то ме държи, аз не мога да го контролирам, трябва да отида на риба. Знам, че съм капо, на другия ден, щом си хванал много хубави риби, един ден, другия си път, или си капо, или си нещо, една риба е така спасен. Обаче тръгвам, вървам 5,
10 км, колко трябва да минам, да. Кога, доколкото имам време, защото все пак може и да не стигне времето, не? Да, добре, а аз да те питам друго, приема с чувството от славата, окей, обаче чисто финансово, ти ли си поемаш всичко, държавата поема ли ти нещо, как се случват нещата финансово за тези, приема, пътувания? Аз съм в националният отбор и федерацията и министерството ни плащат абсолютно всичко, лагери. Да, там всичко. Специално за борбата е... Когато сме в националния отбор, да. Ако е клубно, нали, клуба трябва да плаща, но когато сме националният отбор, ни плащат министерството, да. И федерацията, нали, те си ни плащат състезания, спане, всичко, което, да. Е необходимо, нали, за състезанието да отидеш, или лагер, каквото и да е. И съответно и базите са ви добри. Ами да, не може да се оплачеш. Винаги може да искаш, винаги може да е по-добре, но винаги може да е по-зле. Така че се задоволяваш с това, което имаш. Да. И гледаш да направиш, да сбъднеш мечтите си с това, което имаш. Не трябва да гледам Русия или други държави, които с много по-голем бюджет от нас, нали, виж, те тренират. Те може да тренират и на Луната, където и да тренират, това не е наш проблем. И да дишат. Ти трябва да се съсредоточи с възможностите, които имате, с това нещо да направиш това класиране, което... И да си по-добър от тях. Трудно е, но не е невъзможно. Трудно е, но не е невъзможно. Да. Непобедим и няма. Има... И той има две ръце, и ти имаш две ръце. Няма нещо, което да има много повече. Това на него, че те пиха му е пивам с мемори, е по-мек. Сега ние сме свикнали, така че... Да. Това е интересно. А примерно от борците, имаш ли идол? Аз нямам идол. Това е, да. Всеки ме пита, много е странно силно, но нямам човек, на който се възхищавам. В борбата. Примерно както е Дан Колов. Дан Колов, страшен човек. Да. Също има много големи борци. Но нямам човек, на който да се възхищавам толкова много. Не, или който да те е мотивирал, не да се възхищаваш. Аз се мотивирам сам себе си, искам аз да постигна нещо. И така, не гледам другите какво правят. Не гледам, нали, този е станал световен, този е станал европейски, искам да стана като него. Не, искам да съм аз да стана. Това ми е. Това е, да. Олимпиадата в Токио мина, но аз имах контузия тогава. Не контузия, но имах проблем, една операция ми направиха 10 дни преди Олимпийските игри. Пак спънк. Еми, живота е такъв. Да. Но не съм споменавал нито по медии, където и да било. Защото... А каниха ли те? След като стана европейски шампион, каниха ли те по медии? Да, след като станах европейски шампион, ме каниха доста по медии, но когато отивах на Олимпийските игри в Токио, ме каниха, нали, взимаха ми интервюта, но когато се върнах, никой не ме е чакал, нали, ти ще чакаме близките, защото съм загубил все пак. Това не ме очудва това нещо, защото, нали, всеки иска да снима шампион, не иска да снима осмия на Олимпийски игри. Да, или втория, или третия. Но тогава имах проблем. Инфекция ми се получи някаква на корема, от пъпка, от нищо, стана инфекция, страшна инфекция, почна да дигам температура, подух се целия. И докторите дори ми казаха, че на време съм отишъл, ако съм се забавил малко повече, може да ми се натрови кръвта, което е много фатално може да е. Но аз не съм предполагал, че може да се стигне до такива неща. Нищо. Да, от нищо. Да, това какво може да спъне, ти тренираш. И то ме боли, тренирам, стискат ме, мачкат ме тук, боли ме, подува се, но какво да направя? Аз съм преди Олимпийски игри, примерно 15 дни преди Олимпиада, мога ли да се откам? Не мога, трябва да се боря. Да. И отивам, режат ме, направиха ми операция, 5 см шев, марли, нали, почистване на раната, 4 дни ходех да ми махат дренажи, слагаха, абе какво ли, не отвратителна рана. Да. Не искам да го изживявам това нещо втори път, защото е отвратително. Толковото е чисто със, просто психически си много зле. И отивам и тогава професорът, който ми направи операцията, ми казва, ти не можеш да участваш. Аз казвам, не, аз съм взел квалификация за Олимпийските игри, аз трябва да участвам. Ти с това няма да участваш. Виж сега, може ли да го лепим с нещо? Колко боли, аз все 6 минути ще ги изкарам. Той вика, това е отговорност. Аз ти казвам, че не е много добре. Но следихме, нали, нещата как се възстановяват и 10 дни нямах право да се потъп. Не съм влизал в зала, последните 10 дни преди Олимпиадата не съм влизал в залата дори. Да. Само навънка разходка и това беше. Нищо друго, без да се потъп. Свалих 5 кг.
преди Олимпиадата. И раната почти беше зараснала вече. Имаше си лека раничка, но може да го изтърпа това. Не беше, нали, някаква страшна болка, както беше първите дни. И отидох на Олимпийските игри, но пък не беше страх. Там имам контрол, нали, трябва да минеш медицински преглед, за да кажа, че ти си здрав и че можеш да участваш. Да. И лекичко е така, бях сложил тук гащите малко по-така, за да не се вижда разреза, защото ако решат да ми казват, ти нямаш право с това да участваш, да, нищо не мога да направиш, лекичко така, отвъртат се на другата страна, така така. Минах контрола и излизам да се боря. Първа среща надбих, но втора среща загубих и останах. Ти си бил в много лоша форма. Психически. Ето тогава си мислех, не се чувствах сигурен в себе си на 100%. Защото ти, когато тренираш и знаеш на какво си способен и се чувстваш добре, ти си сигурен в себе си и знаеш, че си сигурен и че какво ще ти направи, примерно противник, какво ще ми направи? Отивам, излизам и си казвам, как ще ме надвие? Няма да ме надвие. И ще му вържа на бъза. Но пък, когато, нали, не се чувствах добре и не бях много добра физическа форма заради това нещо. И то ти се отразява и на психиката. На психиката много. Психически бях сринат и си казвам, да, а сега, ако еди каква си ситуация стане, дали ще ме забори, ако стане еди какво си. Мислиш ли така? Затова ти казах още. Просто като се разсееш, концентрация изгубиш ли в борбата е фатално. Но не трябва да се оправдаваш с това, че съм имал операция. Аз не знам на другия противник какво. Да. Може да е бил с чупени ръба. Да, може да се е развел с жена си. Пример. Нямаш представа, да, за това не е хубаво да се оправдаваш, защото ти не знаеш какво е на съперника ти. И така, ти трябва да стиснеш зъби и да се бориш до края. Каквото... Никога не трябва да падаш духом. Абсолютно, това е задължително. Еми, добре, да завършим така, ако това видео стигне 50 000 гледания и 5 000 лайка, ще предизвикам европейския шампион на борба. Ще се сбориме. Абсолютно. На борба и после ще ходим и на рибло. Да не ме контузиш само. Ма ти си шегуваш обаче е така с един приятел 10-ти клас. Той е бъдеща надежда на ЦСКА по бокс. Тренира там във Видин най-младата надежда и той брат му, те руснаци, страшен боксьор, готват го за състезания, много добър. И играваме канадска. Фанали сме се за маста, напълна ние, яко-яко, той е такъв пак мускулест. Аз на канадска не знам, що ми вързва толкова, техника ли е, какво ли не съм, яко обаче много ми вързва. И напълваме, изведнъж само счуна хруп и ръката му изхрупа. Е така само падна. При което отиваме, нали, на болницата, него го боли яко. Той не знам, може би имал някаква контузия от преди това, нещо да е пукнал на тренировки. Обаче ръката му изхрупа и край. До там беше и с кариера и с всичко. Е така от нищо. Да, а ние сме били деца, не сме имали някаква груба сила. Просто нещо явно е бил пукнал или нещо и това го е. В принцип най-честите контузии на спортисти са не докато са спортували, а странични такива. Така ли? Да. И по принцип ние много често е така подценяваме загрявката. Mm-hmm. Примерно отиваш да играеш футбол с приятели, но ти си професионален спортист, мускулатурата ти е по-натегната, примерно ти си правил тренировки. Da. Ти си задължен да разтягаш и да правиш загрявка преди натоварване. Защото тогава се случват разкъсвания на сухожилия и мускули и така. Mm-hmm. И най-честите контузии са от нехубаво загряване. Или като играеш борчески баскетбол. Борческия баскетбол до 100 пас. Или като играеш канадска с квартал. Тогава внимавам с баскетбола и с футбола, защото и там сме много... Там е много тежко положение. Да. Така. Ти си цъкаш обаче всякакви видове спорт. Ми, разнообразяваме се. Трябва да има. Хобита много имам, което да. Е окей. Да. Хубаво е, че имаш време за всички. Еми, когато намеря, за каквото намеря време. Защото има много хора се оправдават с че нямат време за нищо. Приемаме са, какво беше последно някакъв ученик 12-ти клас, там има то Петър Фишинг, как си му гледал YouTube канал. Нямам време, викам брат, какво нямаш време, ни работиш, ни жена, ни деца. Винаги можеш да намериш малко време за нещата, които обичаш. Винаги можеш да намериш време. Да, стига да има желание. Точно. Истинско желание. Еми, ето, преди риболова, с дънки и бели маратонки преди тренировка точно един час. Няма да. Повече. Фащаш рекорд. В 5:40 ставам, за да мога да отида на съдружното калване. Да.
А знаеш, че ще те мятат на... Бързам. Аз от 10 часа съм на тренировка в София. Да. Но се обличам, готов. Само мятам 10 пъти. Това ми беше стратегията. Мятам 10 пъти. Ако хвана риба, хващам. Да. Настроил съм аларма, защото винаги като лова, винаги айде още 5 минутки, 5 минутки, то стане час и половина. Да. Обаче, това последното мятане трябва между час и два. За тренировка закъснея ли, вече е лошо. И какво ще кажа на тренера? Аз бях на риба сутринта. Да, един джурум с едни костури, брат. Как да обясня, че аз хванах, викаме, такъв костур. На тренера даже му се похвалих тогава, че хванах костурите. Ма ти сутринта на риба ли беше? Аз викам, не съм изморен, добре се чувствам, всичко е ред. И така. Да. Супер. Беше ми много приятно. И на мен. Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.